И това е Адана кебаб. С много люто, нали? Да. Оха. Ах. Само сол има вътре. Само сол. Само с сол си ги обкусил. Да, само сол. Sadece tuz var Тук, içinde. Телешки месо, kuyruk var. Тук няма люто, нали? Не. Тук няма люто. На Само Адана сол. кебаб само. Ne be? Ha da Adana kebap. Само на Адана кебаб си. Burada sadece tuz var. Hamburger köfte gibi. Bak bak Da, bak. da. Много мек. Виж. Виж колко сок има вътре. Диме? Ne o? Kuyruk mu? Yok çok... Bu evet sulu evet, sulu. Çok sulu evet. Çok sulu. Güzel. Çok sulu evet. Aynen. Şimdi bu yağla temizlersek çok güzel oluyor. Това е мазнина от бъбреци, нали? Böbrek, kuyruk може. Може с някаква мазнина, каквато и да е, да почистите скарата, преди да печете каквото и да е. Много чисти, няма черно, разбрали? Да, после няма да почернява месото. Шиш. Да, тя се запали. Браво. Това. И сега да покажем крайния резултат. Това са агнешките рибайца, кюфтенца, телешки и Адана кебаб. Ау? Да, ясно. Приятен апетит. Айде, чао. И нашия доктор един Йоко и чушки с катък, нали така? Що? Не дам. Това е твоята част. Дезинфекция да му правиш нищо. И баницата на Мими. И една сарка. Сладка. Се не дава.